за шефа, който държи 10 плажа в Катерини, за най-силния на локомадите специално. От 20 години няма кой да го бие, да си жив и здрав. От Румен специално и неговата съпруга Наташа, за абитуриента, за неговите родители. Вярно е, не бега! И за всички гости. Колеги, продължаваме домакинско фамилия Сиамамен. Жив и здрав да си, батко, Дешевра Музикаке. Още би шевра, баро се нами пепралеске, патронеске. Още 20 точки от щастливия баща на абитуриента. За студио. За шефа на локомадите специално. 20 плажа в Катерини. Айо! Столева за оркестъра от гостите от силите за абитуриента. Me mangela amare moira svetina amare moira me amare svejani kere Okiuri sanga specialo akavana ne chalo mi Okševka toše se pasi me da ko ora te ove ona faka ti su nena eta to Нещо друго, още 50 точки за оркестъра. Дами господа и от Боги, патрона! 100 точки за официално, за огнето, специално и за абитуриента, и за всички гости, и от огнето за своя брат, за Боги, и от ангел манекенчето, специално за всички гости. Кючека ли сте ми фамилия? Ек, ду, три, штат, цак! За метките и за Боги, за братята на огнето! Айде! И от манекенчето специално от Синити, специално за всички гости! И от шефката Наташа, още 50 точки за своя шеф, за Румен! За шефа на локомадите! На най-големите хотели в Катерини. Айде, лава! За шефа Румен и шефката Наташа. Айде, шефче, отпусти се! Ева шампион! Сила ми микрофона. Давайте, дай. Ера.
Jaša, Jaša, patrone, tu ke kila baba, tu ke kila baba. Sina večeri lorume, amare princose, akare niki se mobra. Jaša mašina, ajde paša, cak, cak. I za našija brat, za angel manikena, od Tristeni familija. I od angel manikena za svoja bašta, za patrona. Jaša, Jaša, Ruben, tu tequila baba. Za Filipu specijalno, за Славен студио Јаша. Значи тази вечер, колеги, 400-500 лева за оркестра од Филето, од Руме. Тежи лаба, тежи лаба, леле руменеске, леле патронеске, леле сочеле. Jaša, Jaša, Natasha, Jaša, Jaša, Natasha, tu ke kila baba, tu ke kila baba, teži lava v romane, a kane šefka, lele za Natasha. Специално за шефката, за Наташа, от шефа Румен. Аман, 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 офон. Ей! Цак, цак, цак! Сочелила Романе, а кама Румен. Леле печа веса. Та-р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 а-
Благодарим ти много, наистина си шампион, много те обичам, уважаваме. Знаеш как да ни взимаш парите, все така. Да си жив и здрав.